Нека да се изправим за прочита за днеска от Евангелието на Йоан 16 глава от 12 до 15 стих. Исус говори: имам още много да ви говоря, но сега не можете да го понесете. А когато дойде Той, Духът на истината, Той ще ви упъти към пълната истина. Защото няма да говори от себе си, а ще говори каквото чуе и ще ви възвестява бъдещето. Той ще прослави мене, защото от мене ще вземе и ще ви възвестява. Всичко, което има Отец, е Мое. Затова казах, това от Той, от Моето ще вземе и ще ви възвестява. Това е Божието Слово за нас, Божието Дете. Слава да бъде на Господа! Амин! Тази седмица в детски център на обяд бяхме с всички деца в трапезарията. И се случи нещо с децата, като често се случва, че със солта имаше каратори, които си отидоха, защото някой беше отворил отгоре солниците и така ги развалиха. Поне два броя от тези каратори си отидоха. И първият въпрос, който аз и госпожата дадохме на децата е: какво се е случило? Какво се е случило? Всички мълчаха. Пълно мълчание имаше. Каква е истината? Исках да знам какво се е случило. Каква е истината? Тогава едно момче започна да говори нещо, друго момче каза нещо друго. Аз накрая, нали, не можах повече да издържа и казах: добре, защото беше петък, казах: днес наградата ви, нали, всяка седмица, ако за добро поведение получавате скоро лед, казах: добре, ще бъдете всички без лед. Що никой няма да ми казва истината, ще бъдете всички без лед. Тогава започнаха да говоря повече. Разбира се, имаше малко мотивация. След това седнах с госпожата и ние говорихме. И аз казах: аз не вярвам, че сме стигнали до пълната истина. Цялата истина не е излязла. Обаче те така започнаха да приказват, защото се страхуват, че няма да има сладолец. Цялата истина. Ние днес ще говорим за Духа на истината, за който Исус е говорил. И бих желала да споделя три истини за истината. В християнската вяра истината се намира в личност. В личността на Бог, в личността на Исус Христос, който е пълното откровение на Бог на нас. Аз много обичам така, когато се подготвям за проповед, да погледна в тълковния речник, специално ако проповедта ми или ако една дума от словото силно ме говори, че тогава търси в тълковния речник какво пише. И така гледах в българския тълковен речник, гледах в италианския тълковен речник, гледах и в английския тълковен речник. И нещо, което беше едно, имаше едно и също в тези, беше на първото място, е, че истината е това, което отговаря на действителността. Действителността, реалността, това, което е, това, което съществува. Богословската терминология е онтология за това. Какво е в действителност, какво е в реалността? И второто е съждение проверено в практиката. В науката те обичат, те имат някаква теза и тогава правят различни проучвания, практики, проучват какво е и могат след това да казват: това е факт. В действителност и факт. Обаче това, което ми беше много интересно, в няколко речници на английски език,
Последното значение, което дават за думата истина, е Бог. Бог е истина. В Бог има цялата истина. Извън Бог няма истина. Няма пълната истина. И ние виждаме и усещаме и преживяваме това. Ние изпитваме това в лицето на Исус. В всичко, което Той е направил, когато беше на земята. Пилат, когато Исус стоеше пред Пилат, Пилат е питал, що е истината? Каква е истината? Защото там юдеите твърдиха едно нещо за Исус. Той изпитваше Исус и не намереше никаква вина в него. И той каза, какво е истината? Дори хората в обществото, които не са вярващи, питат, каква е истината? Каква е мярката? По какъв начин трябва аз да живея? Какво означава да има истина? Виждаме в нашия свят, че има голяма криза относно това дали има абсолютна истина или не. В постмодерния ми свят цари релативизъм, където всичко е релативно. Това, което е истината за Ивайло, може да бъде напълно различна от моята истината. Или от Крикорд, той може да има напълно различна истина. И когато говорим за вяра, за религия, всеки каквото си вярва, това е истината за тях. Това е индуистично мислене от индуизъм, който е влязъл толкова силно в нашите култури. Защото индуизъм твърди, че всички пътеки ще те водят към едно и също нещо. Е като връх на планина и всички искаме да стигнем до там. И според тях всички пътища ще водим до едно и също. Затова имат толкова много богове. И всички са за тях, няма значение в кой бог вярваш, няма значение как посвещаваш живота си, те имат и начини, имат и така наречена по-голямата логва и по-малката логва, и имат различни течения в тяхната религия. Обаче за тях всеки път ще води към истината. Исус твърдил, аз съм пътя, истината и живота. Исус е единственият път, по който можем да стигнем до Бог. Трябва да ви кажа, че ако аз искам да стигнем до София и фашен път е за Варна, няма как да стане. Ако искам да ходим в Рим, нали, твърдя, че всички пъти ще води към Рим, обаче да минава през Китай, не вярвам да бъде много полезно. Истината е една. Тя се намира в Исус Христос. Той е пътя, истина и живота. Истината, втората истина, която желая да споделя с вас, е, че истината ни освобождава. Исус каза в 8 глава на Йоан, 31 стих, ако пребъдвате в моето учение, наистина сте моите ученици. И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Ако фанем пътя на Исус, ако вървим с Него, ние трябва да пребъдваме в пътя. Всеки един от нас помним как сме отишли на разходка или на гора и сме мислили, ако излизам от този път, има по-кратък и по-късно ще ми бъде разстоянието, ако прекратя тук и не оставам в пътя. И понякога това означава, че сме загубили много повече време в нашите усилия да скъсим времето, удължаваме, защото излизаме извън пътя. Исус е пътя, истината и живота. И ние трябва да останем в този път с Него, в близост до Него, да пребъдваме в Него.
ще познаем, той твърди, истината. И истината ще ви направи свободни. Свободни. Ако не живеем в истината, никога няма как да сме свободни. Аз научих поговорка тази седмица, българска поговорка, която много ми харесва. Лъжата има къси крака. Нали така? И аз виждам това всеки ден с децата. Ако те тръгват да лъжат, постоянно трябва още и още, още лъжи. Никак не са свободни. Те са толкова обременени, те трябва да помнят какво беше първата, какво беше първата лъжа, и втората лъжа, и третата лъжа, и всичко само толкова ясно. Толкова е сложно, нали, да живеят така. Това не е да живеем свободно. Исус казва, истината ще ви направи свободни. И всичко това е възможно заради духа на истината. Духа, който ни води до всяка истина. Освободени сме да вървим с вяра. Освободени сме да вървим заедно с Исус в Неговия път. Ние четохме днеска. Той, духът на истината, ще ви упъти към пълната истина. И днес, в този ден на Святия Дух, ние празнуваме това, че духът на истината работи в нас, работи в нашите сърца и желая да ни упътва към пълната истина. Святия Дух беше даден в деня на Петдесетницата със сила и ние миналата седмица празнувахме това. И ние продължаваме да живеем. Ние сега, този период сега, докато от първото идване на Исус до второто му идване, едно име за това е епоха на духа. Ние живеем сега в епоха на духа, в периода, когато духа е бил освободен да работи. И той работи в сърцата, в наши сърца, в сърцата на всеки един човек. Ние вярваме, че Бог чрез Неговия Свят Дух, с Неговата благодат, търси всеки човек, търси да се показва чрез Неговите велики дела, чрез природата, чрез Неговите творения, чрез думите, които понякога дори чуваме от радиото или от където и да бъде. Той търси да ни упътва към пълната истина, която е Той. Аз желая да живея в пълната истина. Не в една част от истината. Не в по един начин, където трябва постоянно да укрепвам различни лъжи, където следвам различни течения. Искам да живея в пълната истина. И това е желанието на Бог за всеки един от нас. Затова ни дава свободно от Неговият Свят Дух, от Духа на истина, който е обещал, че ще ни упътва към пълната истина. Нека да се молим.